мога да повярвам, моето момиче пред нас. Моето момиче в сня. Моето момиче я е срам от мен, не мога да повярвам. Моето момиче глава. Моето момиче война. Моето момиче веднъж дари брадясал мъж. Моето момиче мирише на лайна. Моето момиче мирише на лайна. Моето момиче мирише на боза. Моето я е срам от мен. Не мога да повярвам, че съм циганин. Моето момиче е мъж с костюм. Дали иска да ми яде лайната? Нищо не е за вярване, особено това, че съм мангал. Тя харесва моята кожа. Как можах така да се изложа? Не ми го вадя